Иди да готви всички, някой да ни застава. Не бе всичко. Къде ще спираме за снимки на някой паркинг? Тишка прекарани през магистралата, а може да спрем на голяма бензиностанция. Гледай го. Гошо, какво прави? Го катастрофа. Гошто се обърна, спирайте всички. На Тошков му свърши. Спирайте. Къде да спираме? Тук няма магистрал. Такова бензиностанция. Гошо, и ти си виновен малко, защото тук виж тия завойка е. Ама и той е виновен, защото не ти даде. Да, той тръгна към твоето, но той е виновния повече от теб. Да бе, прекъсната виждам я. Що вика така, бе? На проветрение?